Здравейте, приятели! Помните изсечените гори в Смолян? Онези, в които отидохме в деня на изборите и показахме как общинския кмет е разрешил тяхната сеч и планината е обезобразена. Изсечени са дървета по на 100-120 години, защото, разбирате ли, там била почиствана ливада. Това се води почистване на ливада. Сега, тогава ви споделих и още нещо. Тогава установихме, че те използват една дупка в закона, в ЗОСИ, така наречения, в който те всъщност сами си възлагат сечта и сами си я контролират. Защото закона казва, че трябва една служба земеделска там да ги контролира и досега там имаше правен вакуум, който ние току-що запълнихме с тази заповед. С тази заповед казваме следното нещо. Областните дирекции по земеделие от сега нататък контролират дали и как се сече в подобен род територии. Директорите на областни дирекции по земеделие трябва да изискват от кметовете на общини ежемесечно информация за издадените разрешения за изсичане и изкореняване на дървета по реда на член 32 и член 33 от ЗОСИ. На база на това да правят проверки по документи, ако трябва и на терен, за съответствие с разрешенията и целите на закона. При констатиране на нарушения незабавно изпращат мотивиран доклад до министъра на земеделието с предложение за спиране на изпълнението или отмяна на незаконосъобразния акт на кмета и да уведомяват органите на прокуратурата за наличие и евентуално осъществяване на престъпление. Изпълнителната агенция по горите оказва необходимото съдействие на областни дирекции по земеделие. Това нещо, тази заповед, утре ще бъде разпратена на всички областни дирекции по земеделие, общински служби по земеделие, регионални дирекции по горите и всички общини. Призива ми към колегите: не трябва да позволяваме повече безконтролно изсичане на невероятни български гори под прикритието на някакви уж незабелязани дупки в закона. Ние трябва да опазваме нашето богатство. Горите са такова. Всеки пък, който си мисли, че може да сече безконтролно, защото общината е негова и ще прави каквото си иска, край. С тази заповед го спираме. И ако правите нарушения, прокуратура, и оттам нататък ще се оправите с съдебната система. Българските гори няма повече да се секат. На вас, приятели, благодаря за подкрепата.